моля ви, свещениците да... Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно во веки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както тук на небето, тъй и на земята. Насъщният хляб дай ни днес и прости ни дълговете, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не ни въвеждай в изкушение, но ни избави от лукавия. Защото Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух сега и винаги во веки веков. Амин. На Господа да се помоли. Господи, помилуй. Господи Исусе Христе, Боже наш, Ти си ни заповядал да се трудим, за да изкарваме насъщния си хляб и да удовлетворяваме нашите телесни и душевни потреби. Бъде всяко наше дело и да впредне според нашите слаби човешки сили. Сам Ти си казва, че без Тебе не може да направи нищо. Ти помагаш на всички, които са сферата призовал. Затова и тези Твои раби, които са се събрали тук, на които предстои важно и трудно дело, преди да го започнат и бягват към Твоята божествена помощ, за да могат да го започнат в Твоя име и с Твоя подкрепа и да го вършат благополучно в своя полза, в полза на народа и за Твоя слава. Посочи им прочее, Господи, пътя, по който трябва да вървят, бъди винаги с тях, укрепи ръцете им, помагай, отстранявай от пътеките им всяко дяволско ухищение и всяка лоша стъпка и нека успешно преодоляват всяко затруднение, като познаят Твоята сила, да прославят името Ти през всички на живота си. Амин. На Господа да се помоли. Господи, помилуй. Човек любиве се, подател, творче и създател на всичко, Господи Исусе Христе, Боже наш, Ти си казал със своите пречисти уста: без мене не може да вършите нищо. Като приеме проче с вяра, душа и сърце това, което си казал, ние се обръщаме към Твоето милосърдие. Ти си всемогъщ и правиш всичко, което пожелаеш. Ти помагаш на всички, които с вяра призоват на помощ Твоята крепка десница. Затова молим Те, събуди, Господи, благослови доброто намерение на тези Твои раби, дошли в Божия дом, и им помаги в тяхната работа. Прати им айния опазител, който да възпира и отблъсква всички противодействия на видими и невидими врагове. Дава им мъдрост, сръчност и умение, телесно и успешно да вършат своята работа и да довеждат до добър край. Защото Ти си нашия осветител и помощник и Тебе прославяме. С безначалният Твой Отец, Пресветия благ, животворящия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Слава Тебе, Христе Боже, отговори наша слава Тебе. Христос, истини Бог наш, молитвени, пречисти и пренеборочисти, Своя Матери си и свети, помилуйте и спасете на всяко благ и човеколюбец. Добре дошли в Старопрестолния град. Събрали сте се за една добра кауза, а именно благото на България и на българския народ. Аз приветствам от всички ни, от името на църквата в този Божи град, вас, които трябва да положите душите си и живота си за вашите ближни, защото Христос казва, че няма по-голяма награда за онзи, който е положил живота си за своите приятели. Пожелавам ви да имате личностно отношение в тази кампания. Вашите идеи да бъдат личности, т.е. към страдащите, към тези, които имат нужда, към обезверените, защото църквата не може да бъде политична, т.е. да подкрепя една или друга партия, защото нейната цел е да събира. Но църквата благославя всеки политик, който иска да се грижи за бедните, за онеправданите, да се грижи за благото на своя народ. Така че вие имате благословението от Бога да вървите по Неговите стъпки. България е била процъфтяваща именно в времето, когато Бог е пращал вярващи политици. Нека вие, Господ, да укрепява вашите сърца, да винаги да имате пример
Неговото име и в Неговото име да започне тази предизборна ваша кампания. Нека да бъдете отговорни, да изпитвате сърцата си, да бъдете пример и примера да бъде с дела. Защото който говори, а с делата си разрушава, то целият труд отива на хаос. А вие, говорейки и изпълнявайки и съзиждайки, то хората ще се обединят зад вас. Прекалено много енергия изгубихме през тези 25 години именно на разединението. Защото заедно сме силни, а заедно с Бога можем да побеждаваме царства, можем да побеждаваме нашия егоизъм, можем да служим за благото на другия. Нека Господ да ви укрепява, изпитвайте съвестта си и правете всичко съобразно вашата съвест, защото съвестта е гласът Божий във всеки един от нас. Бъдете здрави, нека вашите семейства да бъдат здрави и да вървите по пътя, който е трънлив път. Той е кръсто-възкресен път, да поемете кръста на вашето служение като политици и да служите на народа. Министър означава слуга, слуга на народа. Не забравяйте, че Господ, давайки ви този шанс, ще иска от вас и отговор. Какво сте направили с това, което вие ще спечелите? Аз вярвам, че Господ благославя добрите намерения. Нека Той и сега да ви благослови и успешна предизборна кампания и нека да спечелите. Благодействие, мирно и житие, мир, здраве же и спасение, и во всем благое поспешение подаш, Господи, благочестивому и православному българскому народу, високопреосвященнейшему митрополиту нашему Григорию и всех вас, благочестивых и православных християн, да повелет Господ Бог во Царстве Своем и сохрани на многое лето. Айде по-отделно всеки да получи благословението чрез светата вода за здраве и спасение и успех. Многая лета, многая лета, многая лета, многая лета, Во здравие, во спасение, многая лета. Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на сопротивния даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоим жителство. Си, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу, на сопротивния даруя. Помолихме се за здраве и за сила. Господ е този, който трябва да ни показва винаги пътя и да го следваме, за да бъдат делата ни такива, каквито трябва, за да може да има благополучие на народа ни. Така че това беше един молебен за здраве първо, за здраве на нашите семейства, за здраве на българския народ и за сила, не само за кампанията, а и за крехката десница, която мисля, че най-после се съедини в деня на съединението. Виждаме, ще представим съединена десницата.